Аксис е иновативна фирма, която следи винаги новите тенденции и ние знаем, че можем да се възползваме от най-новото, с което разполага пазар. Компанията дава възможност на денталните стоматолози да навлязат в друга сфера, сферата на естетичната медицина и по този начин да погледнат на своята практика по друг ъгъл. Продуктите на фирмата Аксис са лицензирани и сертифицирани за България. Това ни дава сигурност за работа с тях, а контролът, който фирмата осъществява непрекъснато, е гаранция за качество и сигурност. През тези 20 години съвместна дейност с фирмата Аксис винаги сме споделили едни с други и сме били полезни едни за други. Това в последствие ни направи близки партньори, а и на сегашния етап от живота ни приятели. Искам лично да благодаря на Стефи за това, което е направила и което прави в момента за мен и трябва да знае, че има един истински приятел до нея. Аз съм доктор Александър Дончев, имам дентална практика над 20 години. Моята клиника работи в сферата на имплантологията, ортодонтията и естетичната стоматология и през тези 20 години аз съм се възползвал от продуктите на фирмата Аксис.